Друг метод, който също избягва така нареченото агресивно лечение с машинките, е Брикс. Брикс е ензимен гел от папая, който се използва за да размекне инфектираната тъкан и хубавото при него е, че той взима само това, което е засегнато, здравия дентин си остава непокътнат и той също избягва тази голяма част от процеса с машинките, които притеснява децата. Става доста бързо и лесно, отнема около 2 минути да размекне тъканта и след което се обира с инструмент. Хубавото при него също е, че може да се използва на няколко зъба едновременно и така да се спести малко от продължителността на процеса, което при децата е ключово, защото те нямат много търпение. Да. Еднократно ли се прилага или е на периоди, посещения? Не, еднократно се прилага, изчиства се инфектираната тъкан и се приключва с това, после се прави помпичка. Звучи много бързо и безболезнено и ефикасно.